Здравей! Надявам се в тази сесия да има някакви по-сложни отигравания, да може да ги разискваме. Чудно ми беше, понеже няколко пъти ми се случва да имам, нали, да съм чип лидер и да ми дойде АК, да, Асаки Поп, и някой да влезне all-in. Примерно вчера ми се случи, значи, един рейзва до 300, следващия влиза all-in до 2500, аз имам около 3500 и съм малко по-натам. И бях с Асаки Поп. Нали, колнах, той изкара дами и на мене ми излезе туз, обаче той изкара сет, както и да е. Да се чудих в има ли още ситуации, в които трябва да фолд на Асаки Поп. Това ми беше странно. Нали, примерно ако е на бутон, на смисъл на това на балона, и примерно двама влезнат толвин и един би трябвало да отпадне от тях, нали, може да се замисля да ги фолдна, ама в друга ситуация дали има място за фолд. Всъщност аз до сега не си бях включил слушалките. Та пак ще си повторя въпроса в случай, че не се е чул. Значи, има ли място за фолд на Асаки на Поп в тая игра? Значи, вчера ми се случи, пак казвам, че не знам дали се чуваше от компютъра това, което казвах. Значи, един рейзва до 300, следващия е с 2500 влиза Уин и аз съм след това съм аз и аз колвам с Асаки Поп. Значи той изкара дами, изкара си сетче, разбира се. Има ли място за фолд на Асаки на Поп в такива късни позиции? Много бавно се зареждат тия маси, бе. Така, значи два лимпар. Така. Не съм изобщо в позиция. Лимп фолд. Опа, някакъв ме рейзна. 90-330.
Тук се правим, че мислиме. Колна. Ако има Асак сега. Асак и Поп. Ахаха. Ай, умни бат. Така, десетки. Рейдваме така. Тук няма да колваме. Нищо, че сме в позиция. 4-5. Еба. Много влезнаха. Значи това си ми е за защита. Защото тия мулузе... циганска работа. Точно с пътията ще да излезне. Интересно на какво ми чеква. Циганин, какво си имал, бе? Петиции! Да? Ми, цъкам си. Ти какво правиш? Нищо не ремонтирам. По принцип няма проблема, ми кажи колко от това по-късно. Значи ще е половин час нека. В смисъл, че аз съм си пуснал нито, ние те горе-долу половин час траят. Аха. Ти къде си? У вас. Хубаво, като свършиш ще ти звънна. Дали, добре, хубаво. Айде, чао. Така, докъде стигнахме? Значи тук ще колнеме заради добрите шансове, да. Значи чакаме едно валенце. Тук дами на асаци излезнаха. Значи, така. Аз къде съм въобще добре? Значи... Ще колнем. За да изчакаме това. Вече... Той ако е на някакъв дроу. Да. Това е страхотно. Сега той ако да вале, ще ме смачка. Той 20 на 2 чифта ще му ги плата. Валета има. Значи, флъш. Много навалица влезна, бе. Не, тук само на осмица. Много лимпари. Тук ще лимп на... Сега смисъл не знам дали е за лимп работата. 5-8-8. 5-8-8. Значи мога са на флъш дроу. Като гледам са риби, така че влизат голяма част, така че може да имат някаква ниска карта. Не ми се занимава с тия осмици.
Така, значи аз съм в позиция, всичките лимпнаха. Малко вероятно да има тасаци. Окей, че не е изключено. Той е на големия блин, така че надали. А, добре. Интересно. Дама и туз. Доста добре. Валета. Валетата. Сега 3 пъти блинда. Вау. Да, тук избягаха. Айде, какво стана, бе? Писи. Мани. Фул хаус. Това е някакъв рибок. На какво влезна на всеки 6-тия? Така, чай си направя една нотичка на то. А6. 6. 60. Така, тук ще фолднем тия малките. Той колко фърли? Това са 19 блинда, баци. На всаки 6 баси якото. Остана, бе. Така те. Мали сетли изкарах, бе. Така. Пет и 3. Мали, а то борт е идеален за сета ми. Някой няма ли да се опита да ме открадне, бе? Все пак пораснаха блиндите. Що се порасна? Тя беше първата тази маса. Как така ще ме атакуват тебе, шматки? И тук е много удачно някой да ме... открадне, гледай, човек. Опа, абонатче.
Кръста. Само да не изляза да сака, че ще пръсне. Добре. Значи той чекна. Не баци. Добре, сигурно пак ще ме питаш, що съм го направил това. Циганска работа. Как ще бетнеш толкова много, бе? Това ще видя на какво ми такуваш на десетки. Валей 7, боже. Зарич. Би трябвало да е на някакъв малък чифт. Не би трябвало да игра асаци и попове така. Или дами. Добре, ядва се. Така, тук сме фолд с двойка и седмица. Току-що го обрахме момчето. Би било гадно да го увереме пак. Така. Поп и 7. Излезе му смака. Страшна работа. Върна се в играта, момчето. Така. Значи аз тук съм я закършил доста. Ето, къде съм я закършил? Тук. Така. Добре. Много добре. То ли беше рибата, бе? Как се отвоил, бе? Така. Дамите ги 3 бетваме, въпреки че... Значи, тия два блинда ми се струват слабички. Къде да ги служи той? Фолд. Добре, раци. Те тия дами си ма нападнаха. Некой няма ли да има 3 бетне, бе? Нема да си пробват късмета, Мая. Така. 3. 4. Става много нагъл да е. Това много несериозно. Не. Не мога да бъде. Значи...
То какво имам? Десетина, не знам, 10-15% имам да ми излезне това. Гледай, човек. Моля да ги показвам аз тия карти. Хайде да видя, че рейзвам на големи работи. Този ме ререйзва до 480. Това е доста малко, като ререйз. Въпреки, че какво ще държи някакъв чифт, поп с пътия. Добре, аз сега имам flush draw. Гледай. Имам flush draw. Значи ако му колна, отпадам, ако не ми излезе флъш. Ау, грозна работа. Добре, екстра. И да ма беше 3-бет на обаце повече. Какво стана тука, бе? Така. Този е 630, така че бит, значи доста вероятно. Всъщност, той е последен. Така че няма да го крадна, защото знаеш, не мога да ми колне то попи тази двойка. Какво стана и то не го открадна? Добре. Значи този е 100%, ама това 22 ръце, така че не е кой знае какво. Аз тук съм си доста зле, То ли ме колна, бе? Шест от 6. Опа, шестичка. Добре. Один покер. 140. Аз не съм си извадил статистиките, нали? Ще рейзнем и тук, защото си е асаче. Колна ме. Охо, тук съм пуш, защото работата на зян. Нямам бе, баце. Нямам да какво ти плата. Какво стана? Некой ме е колнал на... Вау. Добре. Така, чек. 6. 150, даже и за 150 нямам 6. Така. Асаки 10. Няма да му колвам, въпреки че... То риба. В смисъл, не е много риба, ама 31%, това си доста проценти. Така че може да е на всичко. Аз ще ги фолдна. Защото има един тук за отпадане. Не искам да съм аз този човек. То къде го взех с асаците. 50% фолд има.
Все пак от мене би трябвало да фолдне. Аха. Взел е някакъв. Опа, седмици. Така. Тук сега какво ще правиме? Тук сме бет. Тук сме бет. Мамо, тук... Тук стил смици на тоя. В смисъл не, че е някакъв 27-17. Ама няма да му колна на осмиците. Нема шанс. Така 360 ще ги колнем 300. Ооо, грозна работа. Така, чекнахте ли? Що сте чекнали? О, прибрама, нали? Ще има прибрама. Интересно. Без малко. Тук ще го пушнем то, защото... Колна ли, бе? Аре, стига, бе! Не мога бъде, човек. Гледай как му излезна шибаната десетка. Да, то е нормално, ама... Ама за какво трябва да е така? Много лимпари, много нещо, бе. Ще колнеме тук да видим ако мога да отвлечем някой стрейт. За сега доста добре се развива работата. Антониус. Добре, 500 мали. 500. Значи ако има вале. Значи ако има вале, аз имам една дама. Попове и... Гледай па тук какво стана, бац. Чакай, докато се нагласа, то стана майка му те. Много мисъл вкарвам с тия глупости. Тук ще му излезат 30 тройки, човек. Ей, тия тасаци ги съкват много грамотно. Флъш дроу. На то флъш дроу аз ще си платя, защото имам и деветка горна карта и туз горна карта. Освен ако той няма петица и осмица. Опса, това е грозно. Това е грозно. Чек, не мога ти се. Топа не излезна нищо. Няма на какво. 7 и 8.
Много интересно, значи. Така се оказа, че аз съм 7 от 8. Стрейт. Мани. Това са картите. Дама и поп. Не знам на какво ще лимпа той, ама... Майко... Да ново флипче някакво. Двойки. Те така съм да изляза двойка, разбира се. Много добре се получи. Даже страхотно. На двойки ще влезе all-in. Много добре. Да видим, то ще изгара ли. 682 ръце съм играл. 11-17. Доста тайт играча. Да. О, четворки. Добре, баци. Нема се проточва много тая игра. Ей, то да сдаде багажа. Мали. Да видим. Да. Ма то като гледам на какво колба... Си представям. Тройки на четвърки. Страшна работа. Добре, това беше сесийката. Бе, не бехме ли 6, бе? Боже, колко съм недогледал работата, както и да е. Тъмън си викам, ще излязам на плюс. 1000 с 1000 ще влезе. Че съм 0,76 на плюс в момента. Дано... Стига бе, човек. Верно ли ще влезеш, майко мила, на 8 и на 10? Леле, и сега трябва да се влачиме, да се такова. И аз поне 5 уест. Верно ли бе, човек?
Мали, ако си бех доплатил, сега щеш да... Рай, щех да съм на второ место. Така, идеално, добре. Вече те това. Какво вземах тука? 2.06, добре. Значи, от този побой 1.32, демек почти buy-in. Не е много добре, ама сравнително.